Добър вечер, драги зрители на Код Фешън. Отново се намираме на най-горещата точка в София – бар Сакура на хотел Маринела. Тази вечер ще бъде представен и новият продукт от портфолиото на Кристиано Афрома – Ланза. Нека да видим и брилянтните гости на бялото парти. Тук в хотел Маринела и най-вече в бар Сакура. Как си прекарваш тук в България? О, откакто пристигнах, съм доста зает. Запознах се с моделите и с страхотния екип тук. Заедно се подготвяхме, репетирахме и сега за първи път мога да се отпусна малко. Наистина ли? Да, тук на бялото парти. Добре, а какво мислиш за моделите на България? За жените, за прическите? Мисля, че съм се разглезил, защото са подбрали за шоуто ми невероятни жени. За да работя с тях и за сега мнението ми е много, много положително. Всички са прекрасни и е чудесно да се работи с тях.
впечатлен съм. Благодаря ти и си добре дошъл отново в България. Беше ми приятно.